Вечер, мега зет ефем шметангул тетри. История се премте се зез, да тонче пара ерсон. Осе фандруше, ерса атюре. Препара се тавини на то, на ерантон. Кул не читетар не афшатит каба бачун и аша яшес, иште докемен дуарче на вънта тършърс, на мъдест предорте чумюр друри, дите не премте. Их махнитур ве им мафмурур. Дуга пъртуй по чумюрин, а изкоти тръгонте ве башк в шатарве пър шпикен, че ги ще бър. А тата фримазуар на кио шпик е заез, вен досен че нандерта ти, жидот премте, и джив шати тахани чумюр ме чумъщ.